Древните келти не оставиха след себе си империи или пирамиди, но това, което оставиха, е по-мистично. Символи и руни, издълбани в камък, дърво и кожа, заредени с енергия, магия и тайни. Един от най-известните келтски символи е трикетра, три преплетени полукръга. Тя символизира живот, смърт и прераждане, или още тяло, ум и душа. Смята се, че защитава носещия я от зли сили и носи баланс. Друго загадъчно изображение е спиралата на живота, древен символ, открит в Ирландия още преди Христос. Тя изобразява енергията на Вселената, постоянно движение, промяна и връзка между човека и природата. А келтските огъм руни, те не са просто букви. Това е древна писменост, използвана от друидите за предсказания и свещени ритуали. Всяка руна е свързана с дърво, звук и вибрация. Тези символи не са просто изкуство, те са кодове. Послания от миналото, които още не сме разчели напълно. А ти, вярваш ли, че символите имат сила? Напиши в коментарите.